Примоция в УНСС. Три изпита за 200 марки и едно прасе. Примоция в УНСС. Три изпита за 200 марки и едно прасе. От 3 в 1. Тук авторът Христо Петров видимо бичува корупцията в българските университети, която де-факто е проекция на повсеместната корупция в цялата държава. Този стих се родее с публицистиката на един друг Христо, синът на учителя Ботьо Петков, който в политическите си памфлети се сърди заради лошото образование и общото чувство за прогнилост. Лапай го леко, щото е известен. Лапай го леко, щото е известен. От Звездата. Тук авторът Петров е съвсем леко саркастичен, като препраща към множеството случаи, в които е бил трагична жертва на грубо и несръчно фелацио. Ерго, той призовава лирическата героиня да се успокои и да не бъде трескава в самия акт, само защото реципиентът, или част от него, се радва на заслужена популярност. Селото се оказа тъкмо в града. Селото се оказа тъкмо в града. От колега. Петров е силно чувствителен на тема столичност и провинциалност. Или културен централизъм, досущ като неговия стар колега Шекспир, който нашепва, че Хамлет не се чувства добре в Елсинор и де-факто е жертва на известни извънстолични дефицити. В случая поетът лепва елегантен етикет, че у нас от 80-те насам няма чиста централизирана култура, а сме жертва на трагична, топологическа и социална амалгама, при която критерият на добрия вкус е изчезнал и унтерменшът от провинцията безпроблемно се смесва с юберменша от столицата. Нали ги видях общественици? Нали ги видях общественици? Този стих е пример за отровна ирония, каквато не сме имали от началото на 20 век и кръга мисъл. В четири думи авторът принизява и направо разпарчетосва всяко обществено действие със задна мисъл. А у нас никога, особено след освобождението, не е имало обществено действие без задна мисъл. Аз съм сам в държавата на проститутките. Аз съм сам в държавата на проститутките. От колега. Ако Яворов има своето ден денувам, а Ботев не плачи, майко, не тъжи, това е най-доброто от най-добрия съвременен поет Петров. Лирическият герой не само чувства отчайваща самота, в седем думи той горчиво обяснява цялото ни съвременно общество, което няма морални жестове, а всичко е елементаризирано до проста търговия и с душата, и с телата. И понеже ние сме сред най-добрите литературни специалисти, днес казваме, през 20 век имаме предимно Йовков, Вапцаров, Стратиев и Христо Петров.